Здравейте хора, аз съм Рали и днес ще покажа какво има на моя телефон. Бях казала, че няма да мога да направя това видео, но днес темата му е такава. Така, нека да започваме. Ето тук снимам, виждате, мога да ударя пауза, да спра видеото, да ремонтирам, да. Тук е за обработване, горе-долу. И това видео ще има интро. Yes, ще има интро. Ако някой знае как да сложа песен на интрото, ми кажете приложението, каквото ще да и ми пишете долу. Така, след това, тук имам други неща, защото моето интро е без музика и не знам как да си го пусна. И да, след това имам теми. Обърках се, извинете ме. Ето това е моят тапет. Нарисувано момиче. След това имам Google Play, приложението, от което може да стеглите други приложения, игри и музика. След това имам теми. Тук е темата, моята е на добър ход, защото съм свикнала с нея и ми е много приятно с нея. Тук е елегантен живот, твърде черно, тук твърде кубесто. Тук твърде, твърде много цветно имам предвид. След това тук много светло и тук също е много светло, затова съм се свикнала с добър ход. Тук тапетите вградени в телефона и динамичните тапети. Така, вижте как се мърдат тук. Това е ефект за външния екран. Моето ето така се мърда. След това имам настройки. Камера няма да ви пускам, защото ще ме видите къде съм. Пак не съм много добре изглеждаща в момента. И затова не искам да ме видите. Но все пак вижте в класа съм. И ми вижте кръченцата. Да, стига толкова гледане. След това имам една папка, която съм кръстила Google. Защото в нея има Google, Gmail, извинете, идват съобщения. Google, Gmail, карти, YouTube, диск, Play музика, нещо си Това е нещо като Google, но аз не го ползвам, защото не знам за какво служи. Не го ползвам, защото може да ми стане нещо на телефона. Правих да кажа телефон снимки, гласово търсене и на другата страничка на Google Noise. Това нещо си, не знам какво беше на телефона, изобщо не знам какво е. След това календар, файлове. Извинете ме, малко съм болна. След това отдолу имам телефон, контакти, съобщения, опс. Надолу ми на телефон. Така, съобщения, Google Show и на другата страница имам вече видео, в което имам няколко видеа. Защото си пазя памет, даже и в галерията нямам нищо. Имам само, мисля, че 3 снимки или 4, които съм обработила с една програма, която си стрих. След това една папка. Извинете ме, спряхме пауза, защото видяхте как ми беше гласа, да се изкашлям. След това една папка кръстена инструменти, в която има калкулатор, звукозаписвач, часовник, Fimi радио, Lenovo компания и Shrey, нещо си такова и След това още една папка, приложения, нещо си там някаква катерица, навигатор, Evernote и Макасука-мука, не знам си какво е това. Имейл, галерия, ето ви казах. И тук имам само ето това, което ще кача във Facebook, защото има рожден ден една картичка. Тук някой ми е пращал как си прави маникюр, незнайно защо. И тук вече са обработените снимки. Това е просто един мъж, който си плува в басейна. Зад него съм отрязала и поставила на кола сено, той бяга от кола, след това на момиче се нагали метуска. Спанч Боб гледа истинския планктон и Майли Сайрас спи на фидит спинарите. След това тук съм си снимала мои неща. Така, след това имам търсене, изтегляния,
Венерче, дън, вече свети, тън. Така, след това има музика, аз нямам музика. Така, след това е една папка, която съм кръстила социални мрежи. В нея има Facebook и Messenger. След това още една папка, която съм кръстила неща, в нея има приложението, с което снимам. И ще си направя интрото. Мюзикали. Може да ме последвате, ако искате. Ето, пише се Рали Илиева 1 или просто Рали Илиева му пишете. Както искате, имам 125 мюзикали и 110 в една. Вчера направих 100 и изведнъж ми станаха 110. Така, след това имам играта по и Talking Ginger. Някои си мислят, че Том, Анджела, Ginger, Бен, тези животни, които могат да се грижите за тях, си мислят, че има камера, но не е вярно, всички лъжат. И да, като цяло, това беше от мен. Ако ви е харесало видеото, дайте палците нагоре и се абонирайте за канала ми. Чао!